Ето как да реагираш, когато някой омаловажава твоят успех. Много често, когато споделиш, че си постигнал нещо, вместо браво, чуваш голяма работа, всеки го може. И в този момент много хора се свиват вътре в себе си. Истината обаче е, че омаловажаването казва много повече за тях и нито дума за теб. Ето как да реагираш уверено. Първо, не дей да се защитаваш. Когато започнеш да се обясняваш, звучиш сякаш им дължиш оправдание за своят собствен растеж. Второ, постави спокойна граница. Например, може да не ти изглежда голямо, но за мен това е важно. Трето, запази своята стойка. Хората уважават не това, което казваш, а начинът, по който стоиш зад него. Например, казваш на твой колега, че си приключил с труден проект, а той то не е кой знае какво. Където ти от твоя страна казваш, за мен беше предизвикателство и съм супер доволен от резултат. И подминаваш с доволна усмивка на лице. Успехът не се доказва, успехът се носи. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай ме.